съм Софтиков Fishing Light и днес ще... Бях какво? Шегувам се, че съм хора за риба, но реших просто да си покажа моите швейцарски примамки отново, втора част. Просто нямах друга идея за видео, пък его при мен в момента е доста слаб, за съжаление, но ще си го променя това нещо, обещавам. Така, нека кажем първо клатушките и блесните. Лично и ще ви казвам майци, не знам, не съм много сигурен по цените точно всичките, но да. Първата блесна, която е с силиконче, е на Мепс, помежду другото. Доста време не съм правил такова видео, мисля, че да показвам примамките, но не знам, ако ви харесва, пишете и така. Преди да продължим видеото, харесайте го, абонирайте се и също, моля, коментирайте долу под видеото, има коментари, коментирайте да видим от 1 до 10 колко ми давате за общо всичките щукарски примамки. Щукарски, не изобщо за общо всичко, ами за щукарски примамки. Значи има ми една друга голяма кутия с силикон, аз съм я показвал по междуто първото ми видео в канала, така че ако сте го гледали, отивайте го гледате. Твърде странно ми изглежда по междуто, но се радвам, че съм стигнал до тази цел, благодарение на вас съм до тук. Нека стигнем и още по-нагоре. Айде. Така, първата блесна е на Мепс, която баща ми е купил от Франция. Също, защото той си беше там. Караше си с камион тир. Той си беше тираджия преди сега. Още не е. Вече не е, но да. С тази блесна съм хванал 31 см костур и щука на нея. Така че отидете в моя Instagram Fishing долу на лайти. Ще оставя долу в описанието линк към... Също не линка ми, просто името на Instagram, и пък линк ще оставя на vidraxfishing.com. Това видео благодаря на него. На vidraxfishing.com. Така че да, в смисъл има една част от vidraxfishing.com. Те седят тук. Така. Тази блесна, много съм доволен от нея. Странна е, помежду преди мисля, че нямаше лови, обаче 31 см костур също и... Не, значи ето тук ще кача снимката на 31 см костур и на щуката, която максимум 55 см да я дам. Но да, при нашите райони е много слабо хищните риби, особено като костур. Костура не, но щуките вече на язовир Жребчево е много трудно да се ловят костури, щуки и така нататък. За съжаление, наистина много съм пробвал, трудно е, не е толкова лесно. Пък като спомням, че с щукарката и с металните поводи съм ходил, съм ловил костури, даже с Fishing Donald TV, абонирайте се YouTube канала. Така, шапката е брутална, това е магазина Vidrax. Брутален. Магазина вече скоро ще направи 30 години. Така че супер. Даже и моят дядо има въдица на Vidrax. И това май не е една. На марката Vidrax, нали? Така, оставяме блесничките тук настрани. Другата е пак на Мепс. Аз като цяло за блесни използвам Мепс. Черна Мепс, птичка, ето я. Не съм хващал риба на нея. Аз като цяло не съм ходил много за щуки, знаете. Аз не, че не ги харесвам, просто няма хубави райони за щуки тук точно. Освен за горка, но то е платено. Пък аз не, че не ми харесва на платено, но Стара Загора е малко по-странно ми. Не съм ходил май. Не се сещам да се ходил на Загорка, ако искате може пък да отидем, зависи. Та ето, изглежда добре, куката е за сменене. Мисля, че... Не, здрава е. Окей, малко е кривната тук, но няма значение. Абе, да, някоя голяма щука, бяла риба, сом дори може и да ударят. Също тая скоро помежду е купил към 3 кинта я взех. Универсална, малка, става за костур, става за бези, става и за щукички. Мисля, че към втори или трети номер се води тая блесничка. Да, трети номер. Да, трети номер с купичката тъмън. Златиста така, бе универсалка. Най-нормално, просто реших да си взема, защото викам даже, що какво ми пречи, триле не са нещо по-знако. Така че тази тук ми дойде от пак, мисля, че от Ямбол някъде бях се взел тая въдица, смисъл баща ми я подари и не знам, с нея беше я взел Spinner 5. Окей, Red Head. Такава блесничка, която вече даже е раздясала, но нямам проблеми. Аз с това лично
тежи помежду другото. Искам да видя нещо. Тази е по-тежка. Тази тежи, има такова лово отдолу, което помежду другото доста произиграва на играта на самата блесничка. В смисъл, то не прави нищо, обаче самият цвят може би ще раздразва щупите, когато ето така и се върчи блесничката. Блесната се най-лесно се фаща на блесна реално риба. Нека продължаваме с клапчиката Mepps Cyclops, която е Teddy Made in France, 12 грама, S номер. В смисъл, не е много голяма. Майко. Универсална клапчика като цяло. Доста добре помежду другото играе, наистина. Много съм доволна, така че ви препоръчвам, наистина много готино изглежда като цяло. Просто ете и да се имате, защото тя е още една универсална блесна. Просто смисъл, тя си е топа на топа. Така, тук имам някаква на уса коаглия. Ето я нея, чиятно с лаймово такова светищо, мисля, че сега ще ви кажа. Не, но това топче много голямо, такова, много голям блясък дава и е яко. Да, взел съм си лично за костур и за штуки, и за бели също става. Тук си бях намерил едно маскастърче. Спанаха някакви букучета даже от него на язовир Жребчо. Просто реших да бях се поразхождал или бях пак пробвал нещо за риба и бях си го намерил на земята и си го взех. Това е маскастър. Бих си го монтирал да се го направя с удоволствие, да ловя и костури и бели на него. Зимата е много добре да се лови с маскастър. Имам още две клапчики да показвам, които са ми от Vidrex Fishing, нали? Са купени там и така. Ето я, едната е на Last Cast, другите също. Те двете са на Last Cast клапчиките Mostcast. Last Cast 15 грама. Мисля, че беше да. Цвят 18, това е от цвят, сега ще ви кажа, цвят 16 ПК, това е 18, а не 0,8 ли е, 18 ли е, 8. Малко е размазано, не мога да кажа точно. Ето тук, само да фокусира. Ами да, не знам дали виждате. Тук сега ще ви кажа. Ето бе. Окей, не знам защо не иска да фокусира, сега пак съм от телефон. Трябва да си взимам и камери и така. Нека извадим да я проверим клапчиката. Така. Майко, красота. Брутални клапчики. Забелязах, че няма такова. Вирбилче или как? Не вирбилче ми. Халкичка нямаха. Майко, здравите куки. Огромни куки. Много красиви клапчики. Ево на Fishing Zone. И Mostcast 15 грама. Ето. Брутално. Отзади златиста, пък отпреди е цвята штука. Такава бяло и те. Само ще намаля леко снимката. Да видите. Те. Ето това е истинският цвят. Само ми се пак снимката и така. Перфектна клапчика, с удоволствие бих я ползвал да ловя штуки с нея и знам, че ще ловя с нея. 100% съм сигурен. Но стига само да има штуката, защото не винаги всичкото е до рибаря или пък до примамката или пък даже и до рибата. Някой път трябва да самото време да е хубаво. Зависи от много неща. Да, така, нека видим другата. Другата си е универсална събриста. Бях си взела една златиста, но менкахме там нещо с Тишо. Той ми даде някаква клатчика за кефа или пастърми, нещо такова беше. Да, точно така, пък аз му дадох една клатчика, защото той много искаше и му дадох златистата. Искаше си златистата, дадох му я. Много здрави големи контри. Това нещо, ако хвана риба с това нещо, няма да отпусне. Гледайте отражението. Даже ето, вижте. Телефон. Вижте ли го? Снимката. Брутална клатчика, с удоволствие бих я ползвал даже и за сон. Така. Нека сега си я вкарам вътре в местенство. Така, после ще ви правя. Нека продължаваме към кутията с канибали. Ето я. Смисъл не всичкото е май канибали, но да, така да кажем. Оставете тази работа. Така, тук цялата е само канибали. Ето ги. Брутално. Значи имам такъв с по-специфична кука, да не му се пускат. Така, с такава глава. Така, него го оставаме ето тук. Тази кутика се закупих от Тему, помежду другото. Просто
ме изкеф как изглежда и реших да си купя. Тук имаме такъв с нормална джиглавичка по-голяма, по-тежка, сега ще ви кажа между 7 грама или 6 ли беше. Тази тук имаме с по-малка джигла, даже имам някакво водорасло на него. Така оставяме го ето тук на страна, имаме някакво водорасло на него и с по-малка джиглавичка, за да мога по-финно да си пада силикончето и някои риби се агресират. Силиконите са създадени за костур, щука и ще кажа да пастърва и за бяла риба със сигурност. Тази глава мисля, че е към 3 грама, 4 нещо такова. Също с канибалче, тук имам още два цвята нови, други. Имам бялата перла канибал, която куката даже е огъната, бях го закачил на един камък и просто викам, късаме. И не го скъсах, да имам огънах куката, трябва да сменя джиглавичката, скоро евентуално се взема нова. Така, имам и такъв цвят костур, обаче не съм сложил джиглата направо. Нека я сложим. Просто ще на вода, къде сме падни, ще я сложа. И правилно не. Естествено. Так. Готово. Ето, не е точно правилно. Да, пак става. Тази е на... Не. На Феникс, обаче... В смисъл... Джиглата е на Феникс, но не знам кой е размер точно. Силиконите всички са в размер, сега ще кажа 10 или 8. Да, всички са в 8. SG8. Размер. Така че е супер. Между не знам, но разбрах, че ще да излиза SG4 силикончета. Смисъл същи, обаче в по-малък размер. Не знам дали са излезли. Има този тук ми е подарен от Dido Fishing, който е от старите Savage Gear. Тук пише даже Savage Gear, не знам дали се видя. Но също съм се го монтирал. Оригинален е, много хубав силикон. Цветът си е универсален. Костур такъв, Fire Tiger-ски. Тук имаме още един Fire Tiger силикон, който се глежда много готино. Сега ще ви кажа кой размер е също. SG8 отново. Главата е много брутална, много кефи главата. Тук имаме някакъв друг силикон. Тук си имаме на релакс, мисля, че да, Twitch също направиха някакъв такъв нов силикон. Вчера гледах видеото. Може има доста добри. Стои особено с белия, много лично мен, много ме кефи. Тук имаме някакъв си някаква руна, не знам. Не бих я използвал, често да ви кажа. Тук си имам един друг вид канибал за зимата. Пак се води канибал, да, знам. Не е смисъл Savage Gear канибал, но се води пак канибал и е на релакс. Мисля, че пак сега ще ви кажа. Да, не, на Беркли. Така, на Беркли, не знам как му се вика принципно, но да, аз преди доста силикон ще имах. На тях имам все още доста, но нека продължаваме към следващата кутия. Тя е с воблери. Вау! Така, нека почнем първи този воблер. Този воблер ми е подарък от Pavilion Fishing, който е брутален, благодаря. В смисъл, стана някаква много странна случка. В смисъл, как стана това? Нито съм печелил нищо, просто реши човека да ми ги прати. Да. Бях го потъпил един път в вода и няма значение. Изглежда брутално, не знам колко грама е, японски воблер знам, забрах му марката. Маля на езика ми марката му. Окей, оставите, забравих я просто. Тук има един на Кентавър. Само да го откача. Майко. Това, затова трябва да се взема кутийки с отделение задължително някой ден, за да не ми са няма да ми се драскат воблерчета, хем и няма да имам да разплитам така. Този на Кентавър си го взех просто, защото е много красив, цвят на пастърва. Не Кентавър, ми Кенърт, така де, Кенърт с морска куя помежду другото. Много красив воблер, наистина много красив, цвят балканка, отдолу си е оранжев. За пастърви топа. Шегувам се, разбира се. Не знам, мисля, че не съм го пускал да игра, обаче няма никакви тежести вътре в него. Достатъчно си е тежък. Прекрасен воблер, наистина много красив, феноменален. Тук имам един подобен на него, който е китайски някакъв. Не знам, просто... Този тук Борислав ми го подари, просто защото вика, искаш ли го?
Към няма проблем, той вика, дава го, значи го взима и ласта и иначе няма го изпълням. Той е, че аз ще го изпълням, просто така ще го оставя да си го имам за допълване в кутийка или в нещо друго. Гледайте ми канала, ми го следете, ще видите. Така, тук имам още един много странен воблер, цвят лилав такъв. Знам, че преди доста рибите обичиха лилавия цвят, сега не знам, но 100%. Така, тук имам един на Каперлан. И сега ще ви покажа даже другия. Ето го, Каперлан са испанска марка, мисля, че не знам, не съм 100% сигурен. С него даже имам една ловена штукичка на едно езеро. Ето, тук даже има отблязваци. И тъй. Ще пие едно сокче. На здраве. Ами, трябва да си хидратираме. А пък, просто имах сок до мен, ето го къде. И реших да си напълня. Така, имам и една каракутка, която се взех от тук. Също в Тему ги има. Доста готина игра има, така че наистина много хубави игри прави. Кръпто много се заплита, куките са много слаби също. Така че аз нямам от най-скъпите воблери за штука. Имам и някакви по-скъпи, нали? Не съм си взел всичките, даже повечето са ми останали в едно друго нещо. Ще гледате по-нататък видео към канала ми, ще разберете. Но имам още една кутия с воблери, така че не пропускайте видеото и да гледайте до края, за да видите какви са те. Трък, слагаме кошечките, тук и блесничките. Кутиката на блеснички, даже имам някакво стикерче Монстър. Тук цял кофор да целия с някакви два стикера Монстър. Просто реших да си сложим така. Ами нека първо да почнем с Sage Gear Gravity Twitch. Това ми е най-скъпия воблер за штука. Sage Gear Gravity Twitch, 21 лева, 83. Трети номер, 10 грама. Да, ето 10 грама. Прекрасно изглежда воблера, наистина. Много добри детайли, цветът много ме кефи, наистина. Това е много специфично нещо. Мисля, че това само при него го имаше, но не съм сигурен дали само при Gravity Twitch го имаше, но Gravity Twitch е един от най-хубавите воблери за твичове. Той за това името му е Gravity Twitch. Майко. Нека почваме с един друг воблер. Този е нов плахок. Ами просто много ми беше кеф, исках да се го взема от Тему. Бях се взел даже заедно с тази кутийка. Топа. Така че този воблер изглежда брутално, наистина. Много шантав, но за някои канали, канал като канал, нали, най-нормален канал. За щуки, имах щуки в някои канали, така че не знам тук в България дали има такъв. Особено в моите райони, особено в моите райони, дали наистина ще има някой канал с щуки. Бих разпитал да пробвам, но да, много. Ами аз вече съм такъв нинджа. Нинджако мога въртя и газ. Но воблер тук имам едно фалшиво цеце, което се води 70 или 60. Тук имам един воблер от един приятел ми го подари, който изглежда много добър. Сега ще ви кажа, той е хубав даже. Виж само доста яко изглежда, нали? Сега. Така, на Kitcher. На Kitcher, да, Kitcher също има тази марка и в vidrxfishing.com. Така, този е някакъв, от тук си го взех от нашите ловно-рибарски. Те нямат най-хубавите воблери. Този тук са ми е от Испания с онзи другия. Пак е Каперлан, голям с спендър. Този тук също е спендър. И онзи, който ми го подари от Пъблевшик, също е спендър. Ето този тук си. Не знам как да ви го покажа, че има топчета самозадържание. Ето тук. Това, ето тук само топчета. Ето тук и тук. Не знам, виждате ли го? Не иска да позира на телефон, но да. Много готвено изгледа това воблерче. Не знам точно колко дълго. И нещо такова. Ето така. Така да го растя. Мале хора, уморен, защото днес съм доста потъвал съм много и къде ли не ходих. Доста потъвах днеска и бях също, но магах и съм уморен, защото съм малко по-моден, но реших да кача отново видео, защото мисля, че от една седмица или две не бях качвал видео, но ето, като си стили, стана пак
20 минути. Супер! Ами, какво мога да кажа? Отидете, ако искате, разгледайте. При мамки имаме воблери в Vidrox Fishing, има воблери, има силикони, има клатушки, блесни, те клатушки блесни са едно, има мухички, има мухарски въдици, има такива 4-делни въдици, има спининг въдици, има big game въдици, такива за сон, има шаранджийски фидер, без всякакъв вид риболов има. Също, освен мрежи не се продават там, който иска много тежко да бъде наистина обсъден, не е яко да се лови на мрежа, нали, чрез да ви кажа, това е нещо много лошо, не го правете, не спускайте ток, не правете такива глупости, това не е правилно, който не знае и го прави, казвам ви от мене, това нещо е много грешно, аз практикувам хванипусни и предлагам вие също да практикувате хванипусни, защото тук нашите райони е пълно с браконьери и много имат право, мисля, че по 3 или 4 рибки да се взима нещо. Те взимат по 7, 8, 10, 20, зависи колкото който фани. Който колкото си фани взима. Виждал съм много такива с мрежи също да ловят на тунджа. Това лято видяхме, даже не мога нищо да му кажа на човека, ни да се обаждаме на ярата. За съжаление винаги правят проблеми, за което аз лично много съжалявам и ми се искаше наистина да правят проблеми. Ако наистина си правиха както трябваше работата, щяха да намалят тези браконьери. Не, те реално си правят работата, обаче просто просто няма как да го обясня, защото не съм горски или такъв, както се пада. Така, много ви харесало видеото. Ако така, дайте ни палец нагоре, абонирайте се за моят канал и пак коментирайте и ми коментирайте долу в коментарите от 1 до 10 колко ми давате за моята колекция на воблери. Те не за тези планка, които ви показах. Воблери, силикони, клатушки и блесни. Така че да. И за чашата сок. На здраве. Так. Да. Това ще бъде от мене. Аз бях Денислав Николов. Ще кажа Николов. Аз бях Денислав Николов Fishing Light и да ви е харесало пак видеото. Абонирайте се и се с камбанката, за да следите моят канал. Така че чао, чао.